Самото мероприятие преди 6 години, като започнем да го правим, го именувахме преброяването на дивите зайци. Това значи след зимния сезон да може да се съберем, да се видим, да споделим кой какво е направил по мотора си и да споделим събитията, които ще бъдат през лятото. За един моторист лятата програма е повече слънчеви дни, по-евтин бензин и да няма аварии по пътищата. Това е най-доброто, което може да бъде. Иначе в страната тази година има над 40 мероприятия, мотомероприятия. Специално за Бургас ние се организираме традиционните. На 1 юни возим децата в морската градина, след това правим закриването на сезона, откриването. Това са инициативи, които така ги правим, за да се съберат хората, да се видят, да видят кой оцеля след тежката зима, кой се е купил нов мотор. Който разбира от мотори, знае за какво става въпрос. Веднъж, който се е качил, друг път не слиза. Да не кажа пресилено, но може би се раждаш с това. Това е съборен дух. Чувстваш се жив, че съществуваш. Моторите заемат много голяма част от живота ми. И не мога да го сравня с нищо друго. Прекрасно е. Адреналин, готино, дава ти прекрасно усещане мотора. Хубаво е да има страх, за да можеш да караш разумно. Страхът те кара да караш с разум.